Днес ще гледаме класът на скандалните грешници. Грешници. Буквално не знам какво е името. Бед Боя казва класът на грешниците, той не може да казва, нали, правилно думата, то се казва грешниците, бе. А тук пише класът на скандалните. Не знам, просто почваме. Добре дошли в нашето училище. Тук правилата не важат. Димов! Димов, провали си кариерията, бе. Това е Лили, кралицата на училището. Тя управлява коридорите. Красива, популярна. Тя не е директора на училището, не на училището, а коридорите, бе. И с армия от последователи. Никой не смее да й се противопостави. Някой има ли химикал? Ако някой го направи... Уау, ега ти дървената жена. Човек, това същество е почти на 30 години. Ти трябва да си търсиш работа. Трябва да си търсиш работа. А не да правиш някакви дървени сцени тук пред мене. Това са вече 19 секунди и вече ме разочароваха. Си понася последствията. Не, няма да стане с обиците на Шейн. Няма да стане с обиците на Шейн за 2 стотинки. Тя не... Биличката разпакаса, бе. Просто следва тенденции. Тя ги създава. Най-кнустото момиче на света. Какво се чудиш, бе? Просто направи нещо, съсипи в живота и готово. Не, камо, бейби, не. Това Кървалда! е Иван, плейбойът на училището. А може ли да не спирате, когато говорите какъв е човека, просто го запецвате? Той е типичното футболистче. Типичното футболистче. Ти не си Роналдо, бе. Меси. Роналдиньо, не Роналдиньо, не. Халанд. Което всички момичета са луди. Усещам как буквално дори не го хвърлят. Ръцете са залепени за Бед Боя. Има слухове, че всеки ден е излизал с поне 2... Аз всеки ден излизам с поне 2 индивида в училище. Благодаря, че ми обяснихте какво прави пък тоя лутайка на обществото. момичета, но понякога нещата се грубяват. Сега ще го путне от стола. Или по-скоро ще му удари тъп шамар, дървена игра и най-дървена игра. Вече са една минута и 15 секунди. Това няма да мога да го изгледам. Това да, бе? Да знам, него Сам шамари яде, бе. Казват, че бройката на шамарите, които е изял, е нищо в сравнение с бройката на... Да, то седи по един и същ начин, бе, човек. И ходи по един и същ начин. И е по един и същ начин кретен. момичетата, с които е бил. Въпреки многото му бройки, той не вярва в любовта и никога не се е влюбвал. Едва ли не вярва в любовта. Това е Димов. Той е доведеният брат на Иван, с когото Да, доведеният култов брат. се мразят. Иш матка изпана, я стари са махна. Шматка, махай са, просто Димов да се махне. Да отива при музиките си и готово, айде. Той е типичният махленски бияч, който говори с юмруци вместо с думи. В неговия свят всичко се решава с груба сила. И с груба музика, и с гнусна музика.
се страхуват от него, освен Лили. Те са най-вървежната двойка в училище. Тяхната връзка е много бурна и Много бурна. Не, това не искам да го виждам. Не! токсична. Колкото и пъти да се разделят, накрая винаги се събират. Но ако има някой по-скандален от тях, Помислих, че ще целунат, бе, човек. Давай, бе, просто давай. това е Никол. Тя е дясната ръка на Лили. Тя знае всяка твоя тайна, всяка твоя слабост, всеки твой страх. С една дума може да те разплаче, Ако не ми дадеш да препишеш, ще покажа на цялото Даска от това видео. Милена пушеше в туалетната. Много пушачите, моля ви са. Готово, изключена е. с едно изречение може да съсипе живота ти. Ако Лили управляваше училището, с Никол разчистваше пътя пред тях. Двете са непобедимо дуо. И Да, тя наистина е втората ръка. Никол няма да се поколебае да унищожи всеки, който застраши тяхното царство. Чак пък царство, много се уляхте. Лили да не е учителка. В техния свят или играеш по техните правила, или изобщо не. Не, тя е просто 39 годишна. Много я остари. Играеш. Лили, ти какво правиш тук? Госпожо, забравих си телефона. И госпожо, приятно проверяване на тестовете. Мерси. Дано да си се справила добре. Иначе ще имаш твой. Едва ли ще се е справила? Вие какво направят? Винаги има последствия. Имам добро предчувствие. Довиждане, госпожо. Готово. И вие го казахте преди да затворите вратата. И пак казвам, най-лошо актьорската игра на света. Толкова сте дървени, че това беше 1% недървеност. Но не всички се примиряваха с това. Имаме една шестица. Това е Йони, умът Шестичарката. на класа. Браво, Лили. Справила си се най-добре от всички. Какво? Тя? Ами аз? Йони, имаш двойка. Най-слабото представяне до момента. Може ли да видя теста? Но това не са моите отговори. Лили е сменила тест. Лили е проста пача. Това, ако някой ми го направи, ще я убия. Йони, на всеки се случва да има слаба оценка. Миличка, не се натъжава и спокойно. Ще ти дам частни уроци. Тапачка. Миличката. Но тя не е типичната завърка. След като имам двойка, искам отново да направим теста с Лили. Тя е умна, амбициозна и не се страхува да си отстоява позициите. Докато другите се опитват да влязат в кръга на популярните, Какво е това мъничко дете? Ще го убия. Какво правиш там, бе? Селянин. тя е съсредоточена Не, наистина, извинявам се. върху това да бъде номер 1. Но по нейния си начин. Йони, може ли да пропиша домашното? Не съм го писала. Разбира се, че излъга. Йони не обича да помага на хората просто така, защото вярва, че всеки трябва да си заслужи успеха. Йони е обсебена от две неща. От Аз също съм така, бе. Айде сега. ученето и от него. Извинявай, забледи. Не, Джордж. Няма проблем. Мерси. Моля. Това е Джордж. Личи се, че са гаджета. Той е аутсайдерът на училището. Той няма нужда да се доказва пред никого. Джордж ще правя парти, ще дойдеш ли? Имам си работа. И живее То си махна слушалката, бе. Дали преди това си го чул, като отговори? в свой собствен ритъм. Загубеняк. Той не е загубеняк. Хората го харесват, просто той сам се отблъсква от тях. Запиха на Женка и е с приятелка. Идваш ли?
Имам си Не. работа. Значи двете женки са за мене, баци. Искаш ли да учим заедно по проекта по химия? Имам си работа. Всъщност, Само работа имаш, бе. работата му е да се стои вкъщи и да не прави нищо. Той е безразличен към всичко и за него мързелът е изкуство. Това са нашите герои, но тази Майнкрафт. Коледа ще се случи нещо, което те ще помнят завинаги. Чакайте, знаете, че всяка година организираме Коледен бал. Тази година имам 4 организатора. Йони ще отговаря за храната, Джордж за музиката, Иван за осветлението. Чао за бубеняци! Да изпипате всичко, ей! И Лили ще отговаря за украсата. Какво? Тя сега ще украси бала. О, не. Ама тя няма да направи нищо! Я повтори. Госпожо, под нивото ми е да се занимавам с тези дръстеняци. Аз къв чеп ще търся с вас. Имам среща. Аз пък си имам работа вкъщи, така че... Пак ли? Госпожо, вече има телефони. Не може да го направим онлайн. Или най-добре да поръчаме Raya Decoration. Колкото по-бързо се организирате, толкова по-бързо ще приключите. Никол, тръгвай си, свободна си. Мило, нали щяхме да ходим на домашна партия? Лили ще е заета днес. О, Мило, ще чуем после. Йони, ти дали си нямата? Направи тази организация, ние само ще се подпишем. Не, няма да стане. Всеки ще си направи неговата част. Ще го направиш и ще питаш за още. Не, няма. Искаш да плачкаш? Аре бе, второкласници, бе. Добре, може ли да престанете да започваме с организацията, защото имам работа вкъщи и искам да се прибирам? Окей? Абе, хора. Това е тая кутия тук. Как се озовава тук? Как се озова? Ха-ха. Преди малко нямаше нищо. Сигурно от някой моя фенка. Дай ми от тук, аз си я намерих. Не я отваряй. Оф, Иване, като си такъв бедбой, защо не я отвориш? Хора, не дейте, не я отваряйте. Може би Йони е права. Сега на края на клипа, като свърши това нещо, ще ви покажа как да не правите вертикално. Така, на шорт все едно клиповете, а да го направите на цял екран. На цял екран. Чувате ли ма? Чуват. Иване, добре ли си? Спокойно е, бълъци. Няма нищо в нея. Оф, човек, много си зле. Хора, има някаква бележка. Какво пише? Нали нямаше нищо в нея? Отключихте проклятието на Коледа и трябва да изпълните няколко мисии до бъдни вечер, за да се спасите. И какво значи това? Не трябваше да отваряте кутията. Край, Йони. Сега вечерта ще дойде коледната фея и ще те отвлече. Не, по-скоро тебе ще те отвлече, биличка. Айде да се стегнете, защото искам да ходя на парти и не писали си тук цяла вечер с вас за купеняци. Мрази го този звук! Стреснах се. Да, бейби. След малко идваме търи. Почва да ми писва. Тук ме забавиха с един проект. Чакай ме само парфюм. Ил, ще се издрайвам! Това е от интернет. Това е от интернет. Какво? Петър и Мария пак са заедно. Това е тази снимка, бе! Това е тази снимка на стената! Леле. Да, бе. Повръщал е на партито. Ил, толкова гнусно. Ариба, Овен! What? Никога ще ти се отваря. След малко ще ти звъна. Чао, хора!
взимате един телефон и готово.